сега, когато го правя, усещам, че познавам по-добре тялото си. И се обичам повече. Преди ми липсваше увереност. Сега знам точно какво трябва да направя. Приятелите ми са учудени колко често го правя. Не знаех, че и мъжете трябва да го правят. Преди не знаех какво трябва да правя. Сега вече е рутина. Това, че го правя, ми спаси живота. Мислих си, че отнема много време, а всъщност трае само няколко минути. Окуражавам приятелите си да почнат да го правят редовно. Преди се срамувах да говоря за това, а сега обяснявам на всичките ми приятели как да го правят. Сега, като знае как да го правя, е лесно. Оцелях, защото го правя редовно. Ако обичаш себе си, ти също трябва да го направиш. Първият път бях притеснена. Сега вече го правих с усмивка. Ако не го направиш, може да не забележиш промяната. Профилактичният преглед може да ти спаси живота. Не го отлагай. Присъедини се към нас. Стани част от мисията срещу рака на гърдата.